Мамо, не може да ти откъсна, за какво ти е тази огромна пръчка? Не може, мамо, много е здраво захваната. Да. Няма, мамо, да ти откъсна. Чакай сега. Така... кой рита Снежко? Него ще го заболи до пето. Махнаха му ръцете. Децата, това им е най-лесното да развалят. Добре, дай да си изчисти ръкавицата. Бой, защото тати си се карали? Не дай сега да биеш. Хайде, ще направим клипче. Утре ще видите как сте се целили. Целете се вие с тия снежни топки, да какво целите снежния човек? Ето, тук. Ама, Бобо, това не е много да си извадиш някакви око. Дали ще си ми си нещо топки? А, така. Ето. Ето. Не слепи? А? Снимате, да, после на кой да прата той си е гушнал с човека, аз правя клипче, защото нали си играят, да може да... Не знам как да ви го пратя, защото той го има вече на доста. По скайп? Или нямам скайп? Имам си скайп. Ето. Добре, може да ви го пратя, ако искате. Може, само че... Ето ще кажем кой е нашия скайп, за да знаем дали ви авторизираме. Или не си Ами... Аз съм _SAP. САП с А и Б. САП. Да. Как се пише? САП, да, чакай. Деши. С И. Пиши. Да. Айде да целим. Дай. Айде, стреляй. Айде. Давай да целиме с снежната топка. Бабче, ела тук малко там снежни топки. Първи снежни. Кой се кара? Да, браво! Бабка, ела. Виж самолет. Я да го видя, къде е? Аз не го виждам. Самолет. Да. Бабка. Ока. Ето, скарайте се. Я има сърдитко Петко. Ти си бебета. Вики, какво се сърдиш? Те са, цели ги ти, бе? Играй си. Нали играта е да се целите с топки, те са бебета, мамо. Айде, по-малки са от тебе ти, що се сърдиш? Бо, пари по мен, балете. Не с такива големи топки, че ще ги размажеш. Ето, бебета. Бабо, първи седми. Това пък когато се снима, в принцип те не знам ако си играят. Какво това си ти като такова? Гледай са, това е то. Ще ме смачкаш, бе, мамо. Това беше да теш па. Ето, окей. Така. Давай. Първи. Браво. Петре, гледаш. Да. Големия снежен човек. Ама там има още снежни човеци. Там правят един мъничък. Да. Ето тук ти е снежна топка. Мамо, ще ме смачкаш с цяла топка, бе. Браво. Стоп. Дай. Музел с материте.
какъв си. Том, Да, точно така. Дай, ето, пръсне, ела. Ето едни бъдещи. Да, това момиченца. Ето е рибката, да. Ето я правихме. Еха, да, виж коя е голяма. Томче. Ей, се усмихва даже. Риба, риба. Да? Какво има? А? Да, хвърляш ето така. Тук направихме един снежен човек и тук се целят с други по-малки дечица, се целиме с снежни тъпки. Пред на лето сме. Хайде. Давай, ей, браво бе! Ще ме оцелиш! Хопа! Той аз във Фейсбук имам. Аз в Фейсбука ще изтрия просто, понеже мисля, че там само снимки се правят, а то е... Всичко. Къде глупости и ми достатъчно. Абсолютно, хопа! Аз имам фер. Нямам. Нали... Нищо няма. Имам си. Не така, тати. Въобще не съм помислил да... Аз съм с едно 500 такова човеченца си обличам. Не съм помислил да правя такива глупости. Да. Аз мисля, че само снимки, защото имам приятели в Канада и в Щатите. И тъй като вика се логнеш там, които се направи с клапа, и се изгледа снимки. И той започна. Но имаше кошти. Не, нямаше кошти. Не, тук няма кошти. Не, да. Направиха пейките и в началото даже не ги бяха направили навсякъде. Даже още не са едно топка не са. Да. Така е. Да, така се удари тези. Но те не насложиха кошти. Много неприятно. Давай. Цели. Да. Да, вече ще целиш. Какво да се целиш? Я ги гледай, аз за хора да изпърва. И тук се замервал с тези точки за ура. И аз не го Абе. Не, внимателно ще бутнеш. Не казах. Опа! Браво! Вие как сте с здравето? Мисъл, имате ли директор? Ти ме биеш вече. Ама ме цели не ме бие с снега. Ето така. Аз не вие се твои час повече. Видя ли? Ето така. Айде сега ме оцели. Ето така, видя ли как се цели? Ето така, да. Ти вече ме биеш. Той не знае. Той не знае как се цели, аз нали му показвам и той само директно отива и върху мен. Е така. Да. Още не се научил. Ти ме суровакаш направо, искаш ли да ме бутнеш? Е така. Да, е така. Опа, ще ме... Нещо ме реве. Тито, да нещо реве. Опа! Кой ме бие, а? Ти носи леки голям шала, бе. Това е за възрастен човек, не е за девет. Да, хубаво. Да, такива бебето, виж как плаче тази кукушка. Папа, доста дълъг клип стана. 10 минути влиза вече. Леле, може го правим, бабо. Това ще му се точи. Аз и не така. Не се бутай, мамо. Той вече се бие. Дай да си ръкавичката. Защото си мисли, че така трябва за това. Дай да. Е така.
Айде, стига толкова, че ми изтръпна ръката. Айде, целете ме, като за последно. Коя топка? Браво! Така. Не, баба, не, стои толкова, да. Айде! Това е клон. Стига толкова. Айде, на снежен човек ще завърши. Страшно,